dizer para o cavalo. Znači, prednici kursove, brze s njih nekoj osnovu nešto za kavala. Мажор може да бъде изфиран само с долните пръсти. Интересно осъзнае, че кавала, когато се свири, трябва някаква стабилност, защото като се махнат пръстите, той пада. Значи, държим с горната ръка. Тук е едната опора. Другата е между тези двата пръста. Надолу за ръка показалеца и средния стои палец. Другата опора е тук котрето. Може и така да е. Да отворе, но може и така да е. Така. Е така. Тази опора е доста удобна. Отваря се като лост. Докато правим опората, ни преча, правим вибрато. Тук е един елемент, казва се прихълцване на български. Преди да затвориш тия двата пръста, или тоя само, се отваря палец. Значи, при отварянето едно и после затваряме всичко едновременно. Едно. И се получава интервал. Само че става доста бързо. Може да се направи с е така отнемане на палеца. Вибратото става с този пръст тук. Но може и с този зад. В българската народна музика се използва
вибрато с последния пръст, който е затворен. Иначе тук се получава един голям интервал. Нашата музика е по-сантиментална. По-близките интервали са по-сантиментални, така по-чувствени. Затова грегорианското пеене е било на големи интервали. Защото страх ги да се разчувстват хората. Значи ре мажор. Само с долните пръсти. Когато се свири в един регистър повечето, по-добре се използват пръсти за долния регистър. И особено, ако свириш в капа, той е ограничен до ре, до си. Ре са затулено, това е деветата дупка, ре на кавала. Затулени всички дупки. Когато са отворени всички, или стоят е така на опора, това тук, тая дупка отзад е си. Без ветрова зона.